Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Оме ТВ. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че утре съм наживо и най-вероятно ще започна в 18:00, така че не изпускайте утрешния стрим. И ако желаете да пазаровате от Озон БГ, може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки там. А сега ви пожелавам приятно гледане. Не става, не е като папагал, да се съжалявам. Ще го сложа да си взема като кенгуру. Сложи го като кенгуру. Мале колко кабели има от този пингвин. Ставаше само пингвин, да има една папионка. Имам папионка. Не мога да ме я сложиш, май. Така е добре. Брат, ще е много по-яко с папионка. Виж го колко се е развълнуван да си сложи пингвин в гърдите. Едната ми ръка е извън якито. Къде ми е маската? О! О, не, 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 не. Намерих друга маска. Това е като някой не ориентира. Е, това е мръсна, бе, бата, чакай. Това е сърно монстр и си бързал газа с нея. Излез, бе, Абе, тя е тук, къде, бе? Що си знаеш, че е там? Сега ще сваляме мацки. Не става така. И те наши сварят. Здрасти. Здрасти пак. Същата. Здрасти. Как си? Добре ти. Ясно. Харесваш ли пингвини? Да, що не. На колко си? 14. FBI, open up! Какво става? Бягай! Погосъл съм се! Бягай! Бягай! Къде да бягам? Бягай вече, махай се от тук! Къде да хода? На И това си стърка. Уау, колко смешно, смешно се! Дебиля беше на някак. То пичака се предвижва в тях, търкавайки се. Здрасти. Имаш много як пингвин. Мерси, един човек да го хареса. Много е як. Супер, откъде сте? Как ти казва? Няма си ме. Владо го кръсти пингвина. Измислете му вие. Пингвина Гошко. Гошко! Да. Добре. Това стои. И много вояки има подобно. А, мерси, мерси. Какво правите вие? Да. А ти аз не мога да искам да го изглеждаш. Вие дете иска как ще не ви чух. Искам да видя как изглеждаш на пингвина Гошко и... Ма, не Секунда. Ето. Хубаво, че си спокоен. Мерси. Откъде сте вие? Не съм. Ама пингвина ми харесва. Питам откъде сте? Ами, дема. Солка ти. Дупница, близо. Супер. Отдавам госпожата по български. А на колко сте? На 17. На колко ви изглеждам? На 18. На 22 съм. Скипнахте, нали? А искаше тройка с пингвин да си правите. Здрасти! А? Ма някакъв то пингвин, бе. Гошо! А. Не му харесва име. Здрасти. Здрасти, чао. Не, не. Не. Мрек, моля ти кажа нещо. Моля ти кажа нещо. Кажи. Дебел си. Колко тъжиш? Я съм дебел.
Добра, бе. Ама, искам да го приемеш лично, чули? Дебел си. Точно така, дебел си. А, да те питам, защото виждам отзаде нещо така, чаршав си проснал, там някакъв пингвин си служил, нещо ми се струва, че си някакъв стремер, какво беше той там, те дет играха игри и снимаха, какво беше той? Прострял съм, че чаршава отзаде да се суши. А, стремер, какво беше той, стример? Не знам какво е това. Абе, как ще ни знаеш бе, тото и вашата технология там, новата? Ти гледаш младо момче, кай там, какво беше? Стар съм, кой набор си? Да се вече те познал. Аз съм дърт, аз съм 96-ти набор. Не, да си 96-ти. Да, не съм 96-ти, но път съм. Ама не верно. Стримаш ли? Не. 0-5 набор си. Излагам. Не. Ей, дебел, излагам. Не съм те излагал, дебел. Влез в Twitch-а да видиш. Аз подкъде знам ти кой си, че да видя? Е, просто виж и се потърси да видиш, че няма да се намериш. Добре, ама нямаш топки да си махнеш качулката. Нямам, да. Еми добре, тогава имаш топки да си махнеш качулката. Нямам топ. Е, тогава си я махни. Не, защо? Я махни. Аааа, човека го въргавай, маха качу. Вие кой си? Защото гласа ми се струва познат. Не знам, ако се досетиш си я сваля. Ако се досета? Да. Добре, чакай сега. На колко си? Над 20. Абе, ей, да, добре, това ми е ясно, колко точно? Между 20 и 25. И то господи е много познат. Чай малко сега. Чай сега. Искаш ли да ти стана непознат? Стой, искаш ли да ти стана непознат? Да те затрудниме. Брат, то господи звучи много познат. Ей, сега добре, познат аре, ли съм ти? Кво? Сега познат ли съм ти? Не, мани го тоя Voice Changer, де! Какво? Мани го тоя Voice Changer, де! Ето. Ама не, верно. Не дай да ме скипваш, искам да разбера първо кой си. Да ти засичам ли време? Не, добре, ако искаш. Засичам. Добре, засичай. Добре, чакай сега. Ютубър ли си? Може и да честно съм, може и да не съм. Добре, известен ли си? Това няма как да го определя. Добре, над 10 000 съба ли имаш? Малко повече, да. Малко повече. Използваш прякор, нали? В смисъл, имаш никнейм. То всеки ютубър има. Защото някой, примерно, Емил Конрад, той няма. Кристиан Танец, той няма. Да, имаш. Имам. Добре, аре да изчакаш да видя дали си това да си я мисля. Чакай. Ама аз сега, ма не знам аз. Кажи да е. Чакай. Ще видим, чакай. Не си него. Чакай. Е! Прякорът ти с английско са ли започва? S. Не! С българско Ш. Е, кажи ми кой си да е! Аз си я помислих, че първо си Shadow Hex, ама... Не. Неговия глас е малко по-различен.
Ааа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 аa Ама първоначално ли се сети или не? Не, аз първо не гледам български YouTube. Първо на ум ми беше такова на Heaven Bull, ама след това сетих. Ма чай бе, то Heaven Bull не звучи да така. И след това съм, ей как му беше името? Как му беше името? И сетих Shadow Hex. Ах, правиме си клипа за Оме, нещо против да те включа, защото с тебе стана най-яко. Ооо, да, разбира се. Супер, радвам се. Иначе от къде си, брат? Аз съм от Пазарджик и съм на 15 години. Супер. Добре, добре. Значи с мен става най-интересно, така ли? Да. Е, добре, добре. Ако се получи. Мерси, мерси. За нищо. Айде, пожелавам ти приятно скролване, дано попаднеш на още интересни хора. Айде, чао, приятно снимане. Яша, Фончо! Здрасти. Брат, гледай ти пока. И ти му покажи да се. Брат, ти какво се увил такъв, ще се удушиш бе, оня? Не, брат, това пица, а? Е, дай малко насам, то си взял всичко. Стига, брат, аз имам два дена вече. Не, базикал съм, днеска си я поръчах. Давай, давай, прасти останалото насам. Беше на промоция, виж. 15 лет, 50 стинки, момче, кило и 300. Курани мотора, газетни писти. Какъв си ти, бе? Пингвин! Не, бе, ти, бе. Какъв си ти, какъв си? Човек, какъв да съм? Май... Кю са ти еш облекла тук, да не си някакъв с камер? Не. Сега ще ти източа кредитната карта. Нямам. Еее... Тъй, че можеш друга да ми източиш. Ха-ха-ха! Ти откъде си, бе? Дупница ти. От Каварна съм аз. А, от Моренцето? Of course. На колко си? На 20. Аз съм на 22. Еми, супер. С кого се занимаваш? Да не си някакъв стример сега. Гледам, сложил си някакъв юрган от Заре. Еме, това ме чаршава, суши се. Прави, сложил си, предполагам чаршафа да не се вижда стаята, да стримаш. Я знам. Не бе, това е чарсат, не виждаш ли, че намачкам. Трябва го глада после. Любаш, че питай. Чик, мога да ги ебам, бре. Здрасти. Я ги имаш вече. Малка му, какво сте облякало е малко? Какво става? Какво се облякало, бе? Е, пингвин съм? Малка му. Ам. Какво става? Чи, някакви отклонения или бърче да държиш пингвин в помето с черна маска и качунка? Не, напълно нормален съм си. Че тогава, що се облечете? Е, така, за цирка има подарък за вас, пингвина. Деку, айде, дай ми. Ай! Мамка му! Голям кик да пере, кой напросте? Дед, вие. И аз си свали маската да те видя и да знам дали да скипам или да оставаш. Вие на колко сте първо? Първо си свали маската и ще кажа. Зависим. На колко изглеждам? Майко, много си ми познат. Чакай, много ми е познат. Имаш ли YouTube канал? Може и да имам. А Among Us играеш ли? Играл съм. Ама си имаш ли видеа с Among Us? Скоро не съм, от месеци. Брат, това ли ти не си Shadow Fox? Не! Това момче участва с мен, ама не съм него. Брат, не, аз съм гледал за пътата. Кажи, как се казваш? Е, няма да кажа, де! Нали бях с отклонение, какво стана? Майко, не мога! Човек, аз съм да забира и че тази хичи. Аз съм хубав се заеш с хората, но и съм много. Я питай дали е кефир пиповете на Фокса. Та на колко сте? Човек, ни... Майко, не мога.
че е облезен. А... Не, заби! Не! Как, как тия ще знаят Фокса, ми кажи? Shadow Fox! А мисля, че това е края, няма смисъл да продължавам. Това е най-добре завършение. И ще е един на милион. Майко мила, бях станал домат на края. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар, като може да дадете идея за следващия клип на OMETV. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не сите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.